Тези бележки, държа да кажа, са публикувани подписани през 90-те години и публикувани в вестните новини. И тъй като смятам, че една отправна точка към личността на един човек е именно неговото домашно възпитание и начин на получаване на възрожденско възпитание на един възрожден, смятам, че е много важно тези неща да бъдат припомнени. Всъщност започвам с Иван Вазов. Вчера много говорихме, че нашата история се крепи на Вазов и на още няколко души, които нямат нищо общо с историята. Много малко известно е това, че Иван Вазов пише епопея на забравените. Но всъщност първото стихотворение, такава книга в творчеството му няма, но началото на цикъла на епопея на забравените реално поставя неговото стихотворение Пастирът, посветено на Георги Тилев. Писано е през октомври 1976 година и е публикувано в Тъгите на България. Интересно е, че в последствие това стихотворение не влиза почти дори в събраните му съчинения, което той прави под редакцията на различни литератури. Сам Тилев разказва за преживелите си в живота с следните думи. Става въпрос за това, за предсказанието на една врачка, когато ходи по светите места, която му казва следното. Какво няма в твоя живот? Средата ти е светла, но има много да мине през живота ти. Храброст и блясък ще прекараш, животът ти ще виси на конец, ще имаш много приятели, още повече неприятели. Сам Тилев, тук има хора от Търново, аз искам да се обърна. Става въпрос за записките на архимандрит Кисарий Рилски, Тревненица, който води много сериозна, един от най-близките приятели на Тилев, който казва, че животът на митрополит Теофилакт или отец Тилев пълни с приключения, подобни на Телемах. По принцип, тези документи са известни, но доколкото знам, изцяло не са публикувани. Една голяма част от своята работа посвещава именно на казаното от архимандрит Кисарий. Още повече, че съвременниците твърдят, че той ги е писал на базата на бележки, които е водил през целия си живот. И което е по-важно, когато през 1876 година архимандрит Кисарий бе управител на българската църква в Цариград. Именно не му поверяват освободени от затвора Тилев, с идеята той да бъде пазен, тъй като става въпрос за временно освобождаване. Получава се така, може би някои от вас знаят, че Тилев забягва в Русия и той фактически става дълго време се е под страха той да бъде обесен на мястото на имащия вече присъда Тилев. По-нататък се връщам към няколко автори, главни перущенци, които проследяват живота на Георги Тилев, но в едни много такива общи, по-скоро скицират неговия живот. Става въпрос за Константин Гълъбов, става въпрос за Иван Кепов. За съжаление, Иван Кепов, който е сериозен историк, обещава, но не изпълнява желанието си, заявеното намерение да пише биография на Тилев, с това, че още повече, че разполага с един архив, който, за съжаление, в следващите години абсолютно се разпилява. В момента има няколко писма и няколко снимки останали от него. Сега, Георги Тилев е роден на 15 януари 1943 година в един от най-известните, богати и родолюбиви перущенски родове. Обръщам внимание на фамилната традиция в този род, защото тя има значение към изграждането на самия Тилев. В фамилната традиция на Тилевия род възпитанието на децата се гради върху няколко свързани помежду си начала. Привързаност към православната вяра и нейните институции, следване традициите на българската старина и осигуряване, което е много важно,
възможно най-добро и напредничево образование за децата в семейството. Такъв е случай с неговия баща, на който няма специален учител. Такъв е и случай за самия Тилев, който се оказва ученик на Христо Геданов. И това, което по-рядко се споменава, е, че не само в Къщата, но продължава при Христо Геданов и в Пловдив, където завършва пълния курс на Пловдивското училище. Всички сме наясно, че завършването на такъв курс на Пловдивското училище е може би най-доброто, което българското образование може да предложи по това време. Той става въпрос за един човек с едно прилично за времето образование, при това с природно надарен ум, и което е още по-съвсем важно, има отношение към по-късно към неговите изпитания. През 1976 година той научава писменно и говоримо официалния език в Османската империя. Нещо повече, когато беше 15 годишен отива по светите места, за да обикаля тези важни за всеки българин места, неговия дядо го наема специален учител, който да го научи на съответния османски език. Казвам това, защото в много отношения смятат, че Тилев е бил едва ли не българския шпионин в навечерието на въстанието, бидейки член на меджилиса в Пазарджик. И той даже е водил част от документацията за сметка на местните арги, които по принцип са далеч по-слабо образовани и не познаващи езика. Припомням тези неща, защото те имат отношение към събитието от 1976 година. Искам да отбележа също така, че това, което той казва за решението му да стане свещеник в своите биографични текстове. Отидох на Божи гроб пролета на живота си, когато се събуждат от човека най-благородните чувства. А съвременниците почват да го наричат Хаджипоп. И много често той така е наричан повсеместно навсякъде. Ръкоположен от 1967 година за свещеник в Цареград, и което е много важно за бъдещата му биография, лично митрополит Панарец става негов духовен наследник и човек, който играе много важна роля по-късно в неговото израстване в църковната иерархия. Именно след като само няколко години живее в Перущица и по-нататък той е извикан в Пловдив при първия вариант като свещеник в храма Света Богородица. Тук стана въпрос преди малко за Нетко Димитров. Тилев е съдружник на Нетко Димитров в търговията с вино и тютюн. Двамата са изключително близки и което искам да ви кажа, той дава името Нетко на първородния си син. Толкова голяма е връзката между тях. От 1973 година Тилев отново е в Пловдив, този път с Енория в района на църквата Света Богородица. От този период имаме информация, че става член на Пловдивското читалище. Там успява да създаде много близки контакти с местните първенци, както и представителите на местната митрополия. Факт, който има отношение и по-късно, когато става по време на въстанието от 1976 година, когато има възможност да контактува с тях и да получава информация, по-точно разменя информация с тях за ставащите събития. Следващата стъпка към издигането в иерархията, църковната иерархия на Тилев е преместването му на 16 февруари 1973 година като архиерейски наместник в Цареград. Тук също искам да обърна внимание на един факт. Какво представлява архиерейския наместник и какви са неговите ангажименти? Той е човекът, който по законите на Османската империя имам предвид. Първо, той носи, според законите на Османската империя, митрополитския наместник представя християнската общност и местната администрация, съдилищата и полицията. Това предполагам, че е известно на всички. Известно е, че носи отговорност при институциите в случай на противодържавни действия.
Известно е, че назначаването на Тилев не се приема доста от всички еднозначно. Има претенциите за друг герой, бъдещия сливенски митрополит. Но така или иначе, Тилев застава един човек с буен темперамент и с изключителна воля и става на страната на формираща се нова интелигенция в Пазарджик, в лицето на преподаваните си от чужбина и високообразования Яков Матакиев, Константин Величков, и с негова благословие те успяват да отстранят част от старите учители, което пък предизвика реакцията на вече лишеното от повече възможности за изява старо поколение от учители. Не общо, но разбира се. И това предизвиква една буря в Цареградския печат за и против личността на Тилев. В край на кращата, само след няколко месеца и няколко години, Тилев се превръща в фактор в живота на града, еднозначно приет от всички. Такъв е той в навечерието вече на Априлското въстание. При цялата си ангажираност Тилев насочва усилията си преди всичко в ролята на свещеник. Колежката Пенка Николова публикува основните документи, свързани с съставянето на така нареченото убежище за сираци към църквата Света Богородица. Ето как описва смисъла на това учреждение самия Тилев в едно обращение. Ако стане някое дете сираче или е схвърлено на улицата, там се отнасят, докъде се намери място за опътване в живота. Странните изпаднали в бедност, болни и прочее намират покровителство там. Сценарият ще служи в нужното време за станоприемница, манастир, болница и прочее. Тоест, Тилев създава убежище към църквата, което представлява даже за луди е трябвало да бъдат прибирани там, докато получат съответната помощ. С други думи, той се изявява едновременно и обществен деятел и църковен служител с ясно чувство за ангажиментите на един свещеник. Сега, вече в навечерието на това, хората започват да го приемат като човек, който е кротък, разумен, но отхвърля всяко зло. Тъй като се връщам към личността на Нетко, тук се говореше, че той едва ли не е някаква титанична фигура, която е нападала, в смисъл, се е държала агресивно по отношение на местната власт в Пловдив. Това всъщност не е съвсем точно, защото сам Тилев говори, че става въпрос за човек, който еднакво добре се е борил за правата на своите сънародници и в същото време е гледал да бъде в близки отношения с властта, което му осигурява възможности да бъде в помощ. Една много интересна личност, от която Тилев усвоява цялата тази двустранност на поведението. От страна бунтаря, от друга страна човека, който търси властта, за да търси изгода със своите крайни цели. Така, в навечерието на въстанието имаме два документа. Един от които са спомените на Арсений Костенцев, който разказва, че когато през август 1975 година пристига в Пазарджик, в присъствието на Станислав Дринов, който по това време се връща в България и посещава родния си град. Именно тогава те в дома на Николаки Чурбаджи става срещата между двамата пътници, книжаря Костенцев, Марин Дринов и местните учители. Това, което ни разказва, е много кратко. Това, което разказва, е само в едно изречение, става въпрос за Костенцев, докато Марин Дринов е много по-обстоятелствен. Аз мисля, че пазарджикли биха били безкрайно щастливи, ако чуят следната реплика, която произнася Марин Дринов пред своите слушатели в Харковския университет през ноември 1876 година. Става въпрос, че той е поразен от напредъка на българщината и посочва:
Тази удивителна метаморфоза са извършили за някои си 15 години няколко български деятели, между които особено усърдно е работил свещеникът Каципов, името на който получи известност по време на последните събития за това Пазарджишкото происшествие, очевидно намеквайки за бурната всеобщата реакция на ареста на Тилев и неговите 7-месечни престои в турските затвори. Всъщност този документ, който тази лекция на Марин Дридов, според мен е така изоставена на страна, доста, но тя има пряко отношение към личността на Тилев. В този разговор какво научава Дридов, който 15 години, както установихме, не е бил в България? Първо установява от своя събеседник, че местните граждани и селените по селата страдат от злоупотребите на местната власт повече, отколкото набезите на разбойници, които често обикаляли пътища. И повече се оплаквали от тях, отколкото са действията на властите. Но което е по-важно и което има отношение към разбирането на Тилев за Априлското въстание, че пред очите му мюсюлманското население 2000 души от местното очите за тези 3 години, 2000 ниви и имоти са били продадени от агите на християнското население в околността, а самите аги приемат това като предизвикателство и повод да настройвани от властта, да насочват заплахите си към местното население, да постигнат връщане на земите си именно чрез неговото физическо отнемане на имотите и физическо отребление. Така. Това е, което искам. Всъщност Тилев предвижда онова, което се случва след въстанието. Още тогава той е наясно и това го прави не защото има някакво желание да прави това, защото дълбоко и точно наблюдава неговите събитията, които се извършват в неговата околия. Втората част на нещата касае самите арести. Има различни варианти за кой и кога се извършва ареста.